Здравейте, скъпи ученици! Вие отново сте с образователната поредица Матурата на Фокус. Днешният 34-ти урок ще ви представя аз, Даниела Миладинова, учител по български език и литература в 18-то средно училище Уилям Гладстон, София. В първата част на урока ще анализираме две стихотворения на Христо Смирненски, а във втората част ще припомним правила, свързани с употребата на местоимения. Първата творба, която ще бъде на фокус днес, е Стария музикант. Тя е представителна за социалната лирика на поета, защото е свързана с социалната несправедливост, с обречеността на жертвите на града. Стихотворението Стария музикант е публикувано за първи път във вестник Червен смях през 1921 година. По-късно, през 1922 година, е поместено и в единствената стихосбирка на поета «Да бъде ден». Част е от цикълата «Децата на града». Заглавието ни отвежда към последния етап в живота на твореца и посочва основния образ на стихотворението. Жанрово творбата се определя като елегия. Тя е лирически разказ за гореста и страданието. Да обърнем внимание на темата и мотивите в художествения текст. Основната тема е свързана с съдбата на малкия човек в големия град. Малкият човек, това е човекът от социалното дъно. Човека без перспектива, без надежда. Мотивите в творбата са свързани с неговата съдба. Това са самотата, на която той е обречен, смъртта, която е винаги редом с него, отчуждението между хората в големия град, внушено чрез образа на шумните, пъстроцветни тълпи, които минават безучастно покрай бедния старец. Социалната безизходица на жертвите на града и техния погубен живот. Да се спрем и на композицията на творбата. Тя се състои от 6 строфи, които са рамкирани от мотивите за отчуждението, страданието и обречеността на социално неправдания човек. Първата строфа очертава образа на стареца в пространството на града, но във вечната периферия, принуден да проси. Тук може да се направи паралел между лъка на цигулката му и неговата поза. Той приведен седи. Втората строфа въвежда контраста между стареца и тълпите. Пъстроцветни и шумни. В това стихотворение на Смирненски образа на тълпата не носи положителен смисъл, а се свързва с мотива за отчуждението между хората. Третата и четвъртата строфа усилват внушението за човешката мъка, като постепенно разширяват пространството, уточняват и времето. При вечер, това е времето между деня и нощта. И тук също ясно може да се види паралела между падащия зимен здрач и жизнения край на стария музикант. В петата строфа вече целият свят е скован в мрак и мраз, а това е знак за крайната самотност на героя. Шестата строфа въвежда фигурата на самата смърт, кървава и многоръка. Внушава идеята за силата й, уловила е поредната си безпомощна жертва, властваща в един свят, в който мизерията и отчуждението унищожават опорите на човека. Сега ще обърнем внимание и на образите в стихотворението. На първо място това е старият музикант. Неговият образ е централен в творбата. Това е човека на изкуството, сам в един враждебен свят, представен е като беззащитен, страдащ старец. Той води безкрайно, монотонно и скръбно съществуване. Все там до моста приведен седи. Звуците на цигулката изразяват чувствата му, но плачът й е без ответ. Героя е на границата между живота и смъртта, която пристъпя зад гърба му. Образът му е в контраст с настроението на града. Бурно край него живота кипи. Намира се в една трагична клопка. Край него е безразличната тълпа. Над него е черната старческа мък. Наоколо са зимните вихри, а зад гърба му смъртта.
Да открием и останалите образи в творбата. Луната е печална и бледа. Тя хвърля поглед на стария музикант от скованата в мраз висина и това придава космически характер на неговото страдание. Цигулката е инструмента на музиканта, неговия единствен близък. Тя е аналог на плачещата, обречена човешка душа. Вечерта се свързва с старостта и символизира края на житейския път. Смъртта е персонифициран образ в стихотворението, което дори е отбелязано и с изписването из главна буква в текста. Тя е вечен спътник в самотата на музиканта, заедно с старческата мъка. Управлява неговото съществуване, тегли лъка на цигулката му и това засилва трагизма на творбата. Града символизира враждебния свят, което е внушено и чрез звукова картина. Шепнат му злъчни, невнятни слова, зимните вихри студени. Част от града са и пастроцветните шумни тълпи, които са в контраст с стария музикант и по отношение на цвета, пъстро, черно и по отношение на настроението. Особена символика носи образа на моста. Това е място, на което се срещат и разминават хора с различни съдби. Но в философско-символен план той свързва крайните точки на човешкото съществуване – живота и смъртта. Посланията на стихотворението са свързани с съдбата на малкия човек. Той е самотен и обречен сред бездушния град. Жертва е на социалната дисхармония, отхвърлен и безпомощен сред обществото. Поставен в положението на социален аутсайдер, човека съществува на границата между живота и смъртта. Второто стихотворение на Смирненски, на което ще спрем вниманието си днес, е Цветарка. То също принадлежи на социалната лирика на поета. Повод за създаването на това стихотворение е един конкурс на Академичното дружество на филолозите-слависти. През 1922 година творбата е публикувана в стихосбирката «Да бъде ден» и е тематично свързана, както и стария музикант, с цикъла «Децата на града». Заглавието насочва към социалната роля на лирическата героиня, но провокира и усещане за красота и нежност. Да обърнем внимание на темата и на мотивите в Цветарка. Основната тема отново е свързана с съдбата на малкия човек в големия град. Това е драмата на красивата бедна девойка, която е една от жертвите на града. С тази тема са свързани и мотивите в художествения текст. Младостта на девойката е застрашена. Нейната красота, вероятно, ще бъде поругано. Откроява се мотива за социалното страдание, характерен за творбите от цикъла «Децата на града». Човека от периферията е самотен и трагично обречен. Той е в плен на големия град, който убива своите жертви. И сега да видим каква е композицията на Цветарка. Творбата е рамкирана чрез мотивите за жестокия град и неговите жертви. Ето и стиховете, които изграждат композиционната рамка. И грамаден, и задъхан, скрил в гранитната си пазва хиляди души разбити, глъхне празничния град. Това е в началото на стихотворението. И, а грамаден и задъхан, скрил в студената си пазва хиляди души разбити, дебне каменния град, е в края на стихотворението. Основен принцип за изграждане на тази творба е контраст, който се открива на различни равнища в художествения текст. В първата строфа пейзажа показва хармонията в природата, която е в контраст с нарушения обществен порядък, който е въплатен в образа на града. Чрез контраст е въведен и образа на героинята – малката Цветарка и голямото пространство.
В контраст е и настроението на героинята и на хората в локалите. Да видим и кои са образите в стихотворението. На първо място това е малката цветарка. Нейният образ е централен в творбата. Тя е уподобена на русалка и има приказна, романтична красота, която може да се асоциира с приказката «Малката русалка». Физическият ѝ портрет е загатнат само с детайли. Усмивката смирена по рубинени уста и погледа смутен и влажен, поглед смътен и нерад. В поведението има стайна скръб. Тя е социално обречена. Нейната невинност е застрашена от порока на града, което е внушено чрез паралела с цветята, че цветята се купуват, а и тя е чуден цвет. В големия град красотата и младостта могат да бъдат купени. Единствено плачещите звуци на оркестъра са в унисон с тъгата на малката цветарка. Другият основен образ в стихотворението това е града. Той е метафора за злото. В неговото пространство се развива действието в стихотворението. Чрез прякото назоваване на планината Витоша се конкретизира и града. Това е София. Тук се появява и един нов топос – локалът, свързан с веселието, но и с порока. Града има маскараден облик. Зад привидната му празничност се крият хиляди души разбити, като тази на малката цветарка. Свързан с образа на града и образа на тълпите. Те са бездушни и хищни. Погледите на хората в локалите са сравнени с черни пипала. Те застрашават невинността на цветарката. Тълпите са безлични и празнуващи. Те нямат очи за мъката на човека от социалното дъно. Оркестъра е част от празничното веселие, но в същото време неговите звуци са печални. Те разкриват драмата на жертвите на града. Важен символен образ в творбата е този на цветята. Традиционно те се свързват с красотата и с хармонията, с любовта. Тук са конкретизирани златожълти хризантеми. Тези цветя символизират божественото начало, властта и силата. Но в стихотворението са стока, която се купува и продава. Губят връзката с красотата, която упоява с цвят, аромат и форма. И са метафора за съдбата на девойката. Сега ще откроим посланията и в тази творба на Смирненски. Човека от социалните низини е самотен и трагично обречен. В големия град, където властват бездушието, отчуждението и порок, невинността ще бъде опорочена, а красотата погубена. Природната картина със своята хармония, нежност и загадъчност е в контраст с картините на човешкото страдание. Сега ще решим и тестови задачи, свързани с двете стихотворения на Христо Смирненски. Ето и текста на първата. Кой от изброените образи в Стария музикант е персонифициран. И предложенията са моста, цигулката, тълпите или смъртта. Верният отговор тук е Г. Смъртта. Тя пристъпва кървава и многоръка зад героя и тегли лъка на цигулката му. Да прочетем условието и на втората задача. Кой от изброените мотиви липсва в цветарка? А. За погубените младост и красота. Б. За нравствения упадък на обществото. В. За страданието като двигател на обществения прогрес. И Г. За социалната обреченост на малкия човек. Тук верният отговор е В. За страданието като двигател на обществения прогрес. Този мотив е характерен за революционната лирика на Смирненски, а цветарка е част от социалната лирика.
Във втората част на днешния урок ще припомним някои граматични правила, свързани с местоименията. Първо ще се спрем на правилата за употреба на личните местоимения и грешките, които можем да допуснем. Рода на личното местоимение за трето лице, единствено число, се определя от рода на съществителното име, което местоимението трябва да замести. Ето вижте примерите. Повикаха момчето по име, но то не се обърна. Или момчето поднесе подарък на момичето, но то не го прие. Виждате, че момичето и момчето са в среден род и затова се заместват с местоимение в среден род. Грешка е да бъдат заместени с местоимение за женски род или с местоимение за мъжки род, както в двата примера. Както рода, така и числото на личното местоимение се определя от числото на съществителното име, което местоимението трябва да замести. Обърнете внимание на този пример. На събитието се очаква да има много народ, но и аз мисля да се присъединя към него. Тук съществителното народ е в единствено число и за това се замества с местоимение в единствено число – него. Ще допуснем граматическа грешка, ако употребим местоимение в множествено число – тях. Личните местоимения в именителен падеж изпълняват служба на подлог в изречението, а останалите форми – служба на допълнение. Ето и примерите. Аз ще ходя на театър. Мен ме поканиха на театър. На мен ми се ходи на театър. Местоимението аз е в служба на подлог, а мен ме и на мен ми са в служба на допълнение. В безличните изречения няма подлог, няма вършител на действието. И затова не могат да бъдат употребени лични местоимения в именителен падеж. Вижте ни такива изречения. Струва ми се, означава на мен ми се струва. Или срам ме е, мен ме е срам. Лошо ми е, на мен ми е лошо. Причернява ми, на мен ми причернява. Абсолютно погрешно е да се изразим по този начин. Аз ми се струва, аз ме е срам, аз ми е лошо или аз ми причернява. Сега ще обърнем внимание и на местоименията кой кого, някой някого, никой никого и който когото, чиято употреба зависи от синтактичната им служба. Формите на местоименията кого, някого, никого и когото се употребяват само когато се отнасят за лица и те не вземат службата на подлог в изречението. Формите кой, някой, никой, който се употребяват в служба на подлог, когато става дума за лица. А виждате тук кого, някого, никого, когото, с или без предлог, когато става дума за лице, се употребяват в службата на допълнение. Формите кой, някой, никой, който могат да се употребяват независимо от синтактичната си служба, ако не заместват лица. Вижте примерите. Ще прочета някой нов роман. Чудя се кой пуловер да избера. Виждате, роман и пуловер не означават лица и затова към тях отнасяме местоименията някой и кой. Сега ще ви предложа един практически съвет как по-лесно да направите избор кое местоимение от двойката да употребите. Формите на местоименията кой, някой, никой и който могат да се заменят с той. Например, никой не дойде на срещата, той не дойде на срещата. Или някой отвори вратата, той отвори вратата.
А пък формите за местоименията кого, някого, никого и когото могат да се заменят с него. Например, очаквам някого, очаквам него. Нямам доверие на никого, нямам доверие на него. И сега да решим и тестови задачи, свързани с употребата на местоименията. Ето и първата. В кой от редовете е допусната граматична грешка? Никой не очакваше такава реакция от нея. За никой не беше изненада нейната реакция. Нейната реакция не очарова никого и някои хора бяха разочаровани от нейната реакция. Помислете за верния отговор. И виждате, че тук верният отговор е Б. Трябва да употребим за никого, а не за никой. Тук лесно можем да направим и проверка чрез заместване. За него не беше изненада нейната реакция. Щом заместваме с него, значи ще се получи за никого. Ето и втората задача. Запишете правилните форми на думите, поставени в скоби. И вижте изреченията. Не се притеснявай и трябва да изберем който или когото. И да попиташ, всеки ще ти покаже откъде да минеш. Следващото изречение. Иван така и не разбра. Избираме от кой или кого. От учениците бяха отличили в конкурса. След това, жената се успокои, когато не видя никой или никого пред вратата. И последното. Хората не забелязваха момичето, понеже тя или то седеше тихо на една отдалечена пейка. Тук за всяко изречение трябва да изберете една от двете форми, която е правилна. Да видим и верните отговори. Виждате верните варианти. Не се притеснявай. Когото и да попиташ, всеки ще ти покаже откъде да минеш. Иван така и не разбра кого от учениците бяха отличили в конкурса. Жената се успокои, когато не видя никого пред вратата. И хората не забелязваха момичето, понеже то седеше тихо на една отдалечена пейка. Обръщам ви внимание, че на зрелостния изпит не трябва да пишете целите изречения, а само правилните форми, които в случая са когото, кого, никого и то. Скъпи ученици, това е и края на днешния урок. Напомням ви, че ако имате нужда от уточнение или в хода на подготовката възникнат въпроси, е необходимо да се обръщате само към надеждни източници. Каквито са официалният правописен речник на български език, служба езикови справки и вашите учители, разбира се. Аз ви желая успех, бъдете здрави!